Ето сега съм на гарата тук. Някакви влакове ще минават към 2 часа към София, хора. Право ви казвам. Ето сега тук трябва да мини нещо. Така че така. Ето сега пътувам към София. Ето вече съм в София. Както виждате, сега викам такси. Не в аеропорт, в София. Това на гарата, тук да е с влаковете. Гледайте каква мръсна, отвратителна. Вижте, цялата туалетна. Каква е отвратителна, гнусна, мръсна, долна туалетна. Направо те срам да си реша да пикаеш. Дейба и циганите, дейба. Ужас. И циганите прости, дейба. Те само могат да пушат и да пият и да слушат това. Чалга, тук да тряскат кючеци. Пах ти мангалите, дейба. Ето сега пътувам към София.